Процедурата, която може да опишем като най-желана, когато говорим за естетична дерматология, е поставянето на напълнител или така наречения филър, който се използва за оформяне контура на устните и придаване на по-голям обем. Филърите са пълнители, които са изградени от изкуствено синтезирана хиалуронова киселина. Тя е естествен продукт на организма, но с течение на времето количеството й намалява и това води до загуба на обеми и съответно по-състарен изглед на лицето. Специално поставянето на филър в тази зона се използва за придобиване на по-изразителни устни, по-доброто им контуриране или корекция на формата им. Това не се прави самоцелно, а се преценява спрямо индивидуалните характеристики и конструкция на лицето, така че устните да изглеждат напълно естествено. В този случай ще поставим филър в горната устна и ще увеличим леко обема й. Направили сме нашата преценка предварително и сега ще пристъпим към манипулацията. Пациентката е обезболена с локална анестезия и по този начин дискомфортът е сведен до минимум. Процедурата е бърза и трае не повече от 30 минути. Тъй като устните са богато кръвоснабдени, след процедурата се наблюдава отток, който спада след няколко дни и тогава устните придобиват реалният си вид. Като препоръка към пациентите е увеличаването приема на вода през следващите няколко дни, също да не посещават сауни или парни бани. Ако се налага корекция в обработваната зона, тя ще бъде направена след около 3 седмици.